Oh, wow! Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една много хубава солна къща, която ни помага за здравето. Влизаме, можем да си свалим обувки или да сложим си бахилите и да си ходим. Как ще ви покажа какво представлява тази солна къща. Първо слагаме сол и после влизаме в стаята. Може да ходим в 3 различни стаи с деца или отделно. Има такива солни стени и също децата може да си поиграят с сол и да си играят с играчки. Тук ще е за нашата сол, за нашата терапия. Така изглежда нашата стая. За деца имаме 25 минути на една терапия, а за възрастни хора 50 минути. Така в тази къща има още 2 стаи. Ето една за деца също. Тук има малко играчки да си поиграят малките деца. Това е индивидуална голяма солна стая за възрастни хора. Също може да си почивате на този диванче или децата ви да се поиграят в малки играчки като пъзели. Но вие можете да слушате музика и да си почетете книжките. Тук има косметика за лицето, такива гелове за подпомагане на проблемната кожа, на пъпчици, така и за косата и много различни цветни сапуни за ръце. След тая терапия моят нос се чувства много добре, така че искам и вие да посетите това място и да си махнете всичките проблеми на здравето. Чао!